Здравейте, пчелари и пчеларки! Днеска пак реших да направя някакъв клип, защото ние показахме резултата на вас, как правиме примерно тези майки, което ги произведехме на малките кутии, дето сложихме с чартака, и сега трябва да покажа крайния резултат. Какво е станало с тези кутии? Какво е станало с тези майки? Дали са живи, дали са дошли, дали ги има, дали няма, колко талаци и тъй нататък. Искам да ви покажа, да можете и ви да си направите така, както виждате по клиповете. Моите клипове. Така, ще ви покажа сега тук няколко кутийки. Ще ви покажа също как да предадете и майките. Не вземахме кутия, но ще видим, ще ви кажа. И сега, аз сега ще покажа на вас, ей тук, на кутиите, дето сме ги направили преди няколко дена, какво е станало с тях. Ето на аз сега ви идвам, показвам. Да почне, няма значение, този да почне. Ето ще ви покажа какво е станало с тях. Те са мирни, спокойни. Виждате ли, момчета? Ето нашите с мед далака. Виждате ли, момчета? Виждате. Ето аз сега ще покажа и тук, на вас. И тук също има. Виждате ли, момчета? Да. Има и прополис вече, има и прашец, дето са носили, има и мед от акацията. И сега ще ви покажем тук какво е станало с тях. Ето майката тук, запечатаното пило е и тук. Виждате ли, момчета? Виждате. Ето е така. Майката е тук. Къде е майката? Ние ще може да го вземем сега. С тази епроведка. Купете си го, той на Кукушев предлага него. Много е удачен за вземане на майката. Къде му тапата, бе? Тапата му пръкна. Така. Ето ние сега ще вземем тази майка да сложим на тази клетка. Ето по този начин. Майката влезе вътре. Видяхте ли, момчета, майката? Къде майката е тук? Аз работя, понеже с такива клетки, което предавам майките с такива клетки. Производството е моето. Понеже аз слагам на тези клетки и слагам на самите кошери, не слагам храна. А втората вечер само махам гъбичката. Майката е приета. И сега ще ви покажа как да го сложим и тук. Така. Ето много приятно. Майката влезе вътре. Ето ще ви покажа на вас. Ето, нашата майка вече е вътре в клетката. Тя е заплодена. Видяхте и може да предадете вече на самите вашите отводки или пък да кажем на вашите кошери или да смените майките, стара майка не работи и т.н. Аз мога да показвам много на вас. Ние сме отнели от някои от тези тук, сме предавали. Ето мога да покажа в коя да стане. Ето да мога да покажа и тук. Ето сега ще ви покажа и тук, момчета. Ето е майката. Виждате ли майката, момчета? Ето е. Майката е тук. Ето тя вече има снасено. Тази е вече годна, запечатано. И тази е вече годна за предаването на кошерите. Мога на всичките да отворим. Може и той да отворим. Която да кажете. Ето така. Можете. Ето ще ви покажа и на вас също. Ето запечатаното пило. Виждате ли, момчета?
майката е някъде другаде, но няма да показваме повече, защото клиповете трудно стават, приемат, кажу го де, YouTube-а. Заради искам да направя един кратък клип, да можете да видите и да разберете, че с тези малките кутийки, фибрановите, че стават качествени, хубави майки, което ви да си произведете. Мога да кажа на вас да предадете, как да предадете. Ще направим малко пауза, да може да приготвим нещата. Направи пауза малко. Направи ли? Ето сега ние приготвяхме тук, зато направихме малко пауза, защото забравихме да приготвим един плодник, само ще ви покажа, да не ви показвам от целия съндък. Ето на тук как да предадете, примерно тази майка, аз и как я предавам, вие как да предадете, ако нямате с такава клетка, как да предавате майка. Много хора знаят как да предават майки, но има млади момчета, начинаещи и много ми телефонират: бат Евдат, покажи как се предава майка, защото ние не сме предавали, страхуваме се и т.н. И аз заради ще ви покажа тук с две рамки, без да има някакви си пчели, нали? Но въпросът виж, вземете го че представата, че има пчели тук. Разбираш ли ма? Ето аз правя така. Тази клетка е така, разкрачвам го, не го слагам така. Трябва момчета да се сложи и така. Виждате ли? По това положение, като сложите клетката, вие, и когато го завиете, примерно, без табла, само с един чувал, днеска го правите, ще го направите днеска ще го направите, нали, отводката, или да предадете майката на новия съндък, няма да го отваряте. Следващия ден, вечерта, на тъмно, само дигаш чувала и дърпаш гъбичката. Аз така предавам майки, нали, работя с тези клетки и тези клетки са на 100 гарантирани. Сега, вие нямате, майката да пребера да не стане нещо, вие имате такава клетка. Тази клетка също ще поставите, момчета, и така с малка храничка, много малка храна ще му сложите, да може веднага да го изкарат. Ако сложите много храна, тогава вече те няма да могат да изкарат майката и ще почнат да си направят собствени маточници. Мисля, че тази майка се заклещала някъде. Затова, че много малка храна, вие ще го поставите и така. Защо казвам така, момчета? Понеже тук на този място, пространството, на това тук има рамки, всичката пчела младата ще дойде тук. Мисля, че има пространство, което да си пуснем друго, нали, далаче, да може да работи, нали, пчелите. Защото те не търпят с такова разстояние и събират всичките млади. Младите пчели тук се събират на целия, на тази кутийка при майката, и те като го освободят, и какво става? И веднага се присъединява с млади пчели, с нали, бебита. Кой обича бебитата? Нали, знаете, че бебитата обичат майките. Нали, аз не обичам вече, нали, съм възрастен вече, майка не ми трябва. Но на бебитата, на децата, е нужно майката. Те се събират около майката и като се свободи, те я приемат и почват да я гледат, нали, и тъй нататък. И кошера ви е прият вече като на вас годен за работа. Зато и че не дейте да предавате майки по този начин, да ви покажа пак по този начин, защото, момчета, тук има само преминаващи пчели. Тук няма да има млади пчели и заради това вашите майки не се приемат. На примерно 20-30% не се приемат. Аз сега този път показах на вас не с пушенето да направите, не е казано само с пушенето да ви показвам. Аз трябва да ви показвам и някой, който иска по естествения начин да се направи. Нали? Не само с праха да ползваш и айде оп, той е най-лесният вариант. Така, и после много хора ми телефонират:
Абе, викат, не мога да намеря вашия телефон. Защо не казвате телефона си постоянно? И понеже те, нали, нямат сигурно Фейсбук, и заради той ми казват да се телефонира, да казвам постоянно телефона, да може хората да се консултират с мене по някакъв си проблеми, въпроси и т.н. И заради той ще си кажа телефона 089 72 89 609. Сега да ви кажа, момчета, и ще ви кажа довиждане до следващия клип, да ви покажа, нали, други неща на вас. Довиждане, момчета!